Днес се отправяме към Свиленград, за да посетим старият мост на река Марица, построен по нареждане на Мустафа паша, везир на султан Сюлейман I Великолепни, през 1529 година. Дължината на моста е 259 метра, а ширината му е 6 метра. Застлан е с гладко издялани камъни и на времето е имал 20 красиви свода. Парапетите са от цели камъни. Броят на всички парапетни блокове на моста е 706, по 353 от двете страни. Надписът за построяването на моста е релефен, на мраморна плоча, поставена на издигнат в средата на моста парапет, висок 6 метра. Преданието разказва как везирът Мустафа паша, чието име по-късно започва да носи градът, решил да построи моста за добро на хората. Възхитен от изграденото, тогавашният султан Сюлейман поискал веднага да го откупи. Везирът се опитал да разубеди своя господар, но неуспешно. Хитрият владетел искал да печели пари от преминаването през моста. Цяла вечер Мустафа паша мислил как да успее да запази моста за хората и да излезе от заплетената ситуация. На сутринта той взел съдбоносно решение да се самоубие. Още същата вечер везирът изпил смъртоносна отрова. Когато на следващата сутрин султанът разбрал за случилото се, гневът му бил неописуем. Хедаси, султан Сюлейман, изрекал жестока клетва. Който пръв премине през моста, да загуби най-свидното, което има. Дълго време никой не смеел да премине през моста, за да не го застигне проклятието. Покрусеният от мъка баща на Мустафа паша, който не само изгубил най-милото си, но и не видял осъществяването на неговата мечта за добро на хората с бъдната, решил да премине през моста и да развали клетвата. Построеното през 1529 година съоръжение е будило възхищението на много пътешественици, преминали през тези земи. От 2003 година старият каменен мост е паметник от национално значение. Не забравяйте да се абонирате за канала, за да ни подкрепите. Натиснете камбанката, за да не пропускате новите епизоди в канала "Опознай родината България".